Мой гост е Спас Иванов от Sentio България, световна фирма за киберсигурност. Не се случва всеки ден, въпреки че сте чест гост в това студио. Миналата сряда бяхте по повод атаката на хакерите срещу пощата на Емануел Макрон. Но не се случва всеки ден да започвам денят с такава тема. Важно е, защото тази кибератака в целия свят всъщност за пръв път засегна практическия живот. Това, което по някакъв начин беше в научната фантастика, че може да спре влак, болници и така нататък, стана. Какво точно стана? От петък насам. А това, което стана, всъщност ние предупреждаваме в нашия бранш специално, в областта на информационната сигурност, предупреждаваме от месец март насам. Откакто изтекаха source code-овете, т.е. оригиналните възстановки на това, което са правили Американска служба за разузнаване, ЦРУ и НСА като цяло, за да шпионират чужди държави, за да могат да шпионират или да съсипват, ако щете, разузнавани на други страни, производства, да речем, оператори и така нататък. Тези инструменти, които всъщност са излезли от употреба през 2013 година, поради наличието на по-нови операционни системи от производителя Microsoft, върху които те нямат никакъв ефект, респективно дълго време, близо 4-5 години, въпросната агенция си мълча за тези сега, слабости. Обяснете, това са слабости на операционната система Windows 10. Не, това е само единствено слабост на операционната система Windows XP, която официално спряма поддръжка от Microsoft през април 2014 година и която от производителя, както и всички експерти по информационна сигурност, съветва много давно да се отърве всеки потребител, ако стига това да ме посилите, разбира се. Които обаче, за съжаление, продължава да се ползва на около 20-25% от компютрите в световен мащаб. Част от причината да спре британската здравна служба е, защото предимно техните системи са базирани върху подобна операционна система, която не е закърпвана, т.е. не са сложени последните актуализации, които Microsoft включително издал през март месец, извънредно издаде включително бюлетин, така наречен бюлетин за сигурност, което е безпрецедентно за операционна система, която не е поддържана. Значи 2 години нямаше никакви обновявания, никакви кръпки. В един момент, март месец, Microsoft издава въпросната кръпка. Просто единственото нещо, което трябваше да се направи, е тази кръпка да се приложи. Важно тук да се подчертая, че в случая потребителите нямат абсолютно никаква вина. Сега, обаче обяснете ми, ако аз имам Windows 10, тоест, априорно съм извън опасността. Да, извън опасността. Ако имате... А защо изобщо намесиха Windows 10? Дали нещо да става въпрос за недоразумение? Нямам никаква представа. В интерес на истината, Windows 10 е една, както и Windows 8.1, са двете платформи, които по подразбиране нямат, повтарям, нямат практическа приложимост. Този вирус върху тях не може да бъде изпълнен по начина, по който се изпълнява върху сегашните системи. И какво? И американската разузнавателна служба, NCA, открива този пропуск в сигурност? Още 2010 година, мълчи си известно време, ползва го за нейни цели, разбира се. Това е един пропуск, който засяга небезизвестен протокол за комуникация, за споделяне на файлове в обща линия, общо казано. Доста е трудно да се обясни на масов език какво точно представлява, но така да си го представят хората. Идеята е, че всъщност това, което въпросните хакери са направили, най-добрият вариант за един хакер да го, как да кажа, да го обидеш, да не споменаваш него в групировката, името на неговата групировка, защото това ги прави по-малко известни. В интерес на истината, просто сгубили парчетата код, които изтекаха в интернет. Те са хакнали NCA или? Друга групировка ги хакна. В интерес на истината, въпреки че тези също си в интерес на истината си приписват заслуги. Кой е хакнал или, как да го нарека, атакувал, тъй като глагола не звучи добре на български, кой е разбил сигурността на американската агенция, разузнавателна агенция NCA, за да открадне това, което те си... Този въпрос интересува много горещо и ФБР, и ЦРУ. Аз не съм човека, който може да го заяви, но истината е, че по всяка вероятно също като Сноудън може би става въпрос за вътрешно изтичане информация. Което може да е било подплатено, естествено. Точно така. А още все още се разследват. Важно да се подчертава, че този път Русия някак си няма нищо общо. Президентът Путин направи специално изявление и каза, че не, този път не смени. Този път не смени, което е така, нали, обяснение в аванс, но наобщо казано, представете си, това е един инструментариум, който по някаква причина е изтекал, свободно публикувано в интернет. Всеки, който има достатъчно богата култура, може да го използва за каквито цели намери за добре.
И така, и вторите злосторони си го вторите вземат и го пращат. Го вземат, прекрепят към него една много стара технология, вече почти забравена, която се нарича компютърен черви. Това е способността на вируси, общо казано, и зловреден код да се разпространява от машина на машина, които са свързани в локална мрежа, без потребителите да предприемат абсолютно никакво действие. Тоест, само чрез интернет. Само чрез интернет и само ако една машина в вашата инфраструктура бъде заразена, респективно всички останали в нея, които имат същата слабост, автоматично биват компрометирани. И какво? Включваш си в петък сутринта своя компютър и излиза едно съобщение на екрана, което гласи какво? Не е толкова просто. Да, смисъл, да, точно така това излиза, но също с метода на заразяване исках да обясня, но да, ще говорим и за него. Принципно излиза съобщение, с което ви кажа, че всички ваши файлове са заключени. И за да ги получите обратно, трябва да платите откуп в биткоин, тази криптовалута, която е непроследима, както знаем, за финансовите институции. Мисля, че в размера беше около $300 ръвна стоеността й. И след което получавате и декриптираш ключ. Дали това ще се случи, никой не може да каже. Има специален портал, Malware Tracker се нарича, който следи какъв откуп до момента е платен. Малък е, някъде около 40 000 евро или до... Което е нищо. Нали? Което е нищо на фона на щетите, които нанеси в интерес на истината. Някакси това показва, така, че... И се появява това съобщение. Да. И какво? Сравнително малко хора плащат откупа. Не е ясно дали има смисъл. Малко, да. И какво става другите? Телефоника, казахме в Испания, британската здравна система, Рено, заводите Рено във Франция спряха. Какво се прави? Това, което се случва всъщност, че въпросният криптовирус, така наречен вирус-изнудвач, заключва достъпа до всички файлове на вашия компютър, с изключение на системните, т.е. тези, които не пречат да се покаже това съобщение на вас. Всички останали файлове са заключени. Т.е. вие не можете да отворите нито на приложение, не можете да посещавате сайтовете, ако имате някаква бизнес система, с която работите, както е случая с британска здравна служба, както е случая с Реновесан, те стават неизползваеми. И по тази причина работата на всички останали елементи от системата, които зависят от тези компютри, бива невъзможно за изпълнение. Поради това настъпват и тези големи щети. В случая в Рено не само пострада завод в Съндърланд, в Великобритания отново. Там заразата тръгна по навсякъде, където имаше достъп въпросните компютри. В момента, мисля, 48 часа те не можеха да произвеждат автомобили. Което е, мали, представете си какъв шок. Още по-голям е шока в болниците, които общо взето май са платили, защото няма графикът на операциите, няма достъп до досиетата на пациентите точно и така нататък. Точно така, да. Смисъл това, което мога да кажа е, че плащането като цяло, никога не съветваме потребителите да плащат, които станали жертва. По някой път те избират този път. Аз не мога да ги обвинявам, ако това ми е толкова успешно, всичко останало, което може да се случи, те си преценяват. Но истината е, че плащането не винаги гарантира получаването на файловете обратно. Българските ГДБОП, българските власти съобщиха, че има ударена и българска институция. Не знам защо не казват коя е институцията. Какво чак толкова? То, който трябва да знае. Не е известно. В интересни сите на нас не е известно коя е тази институция. Не е потърсила помощ, поне официално от нас. По никакъв начин, но няма да се очуди. България все още на по-малките, особено общини, например, или малки държавна администрация, примерно, което по-малките градове. Да. Примерно. Все още ползва изключително стари компютри, въпреки че държавната администрация има право да ползва най-новите операционни системи на Microsoft. За които платиха доста. За които платихме всички ние доста. Да. В крайна сметка, липсата на обезпечаване с хардуер прави невъзможни да се използват. И в случай като този те първо ще има, според мен. Тъй като сега в момента това, което очакваме, е по примера на тази световна новина, която се превърна, да се появят така наречените имитатори, т.е. вече разполагайки с source code, разполагайки с начина, по който се разпространява, да започнат да пишат модификации, вариации на същия подобен тип вирус, който ще го кръстат по всяка вероятност по друг начин, с цел, разбира се, финансова изгода. В момента създаването е изключително просто и не е съпроводено с кой знае какви знания по програмиране. BBC направи едно интервю с така наречен неизвестен герой, един така, по някакъв начин ваш колега, който успял в един първоначален момент по някакъв начин да спре атаката, защото нещо много сложно. Той е вкарал този криптовирус в някакъв сайт, който не е всъщност сайт. Това, което... И криптовируса разбрал, че не е там, където трябва, така. И се спрял. Обяснете го, защото това е много бабешкото обяснение. Така, това е един сравнително елементарен механизъм, за да се избегнат пораженията на така наречените наши хора, ако ме разбирате правилно. Това се нарича kill switch на нашия език или ключ за изключване. Буквално, ако въпросният криптовирус, когато се стартира на машината, няма достъп до конкретен портал, до конкретен сайт,
той не може да свали съответния ключ. Той мисли, че е в не този да свали, убиец да. На точно на така, не може да свали съответния криптираш ключ и не може да изпълни операцията си до край. Този портал е регистриран от името на въпросните киберпрестъпници и в момента, в който блокирате достъпа до него, през, примерно, корпоративна защитна стена или през обикновена защитна стена, това няма никакво значение, самия криптовирус не може да си изпълни предназначението. И той се самоунищожава, така ли? Ами не, просто стои в латентно състояние, докато си намери въпросния сайт, домейна, така да се каже. В крайна сметка, новината, понеже бързо обиколи света, киберпрестъпниците не спят. Както знаете, след около 2 часа вече той беше променен, въпросния kill switch, ключ за изключване, и тази методология за защита стана невалидна. Целта на такъв тип на оставане на задна вратичка е просто да не пострадат системи на самите киберпрестъпници. Какви са последните данни? Защото вие, преди да влезем в студиото с Спас Иванов от Сенти в България, ми казахте, че много от вашите клиенти звънят, питат и така нататък. Голям медиен интерес. Какво става? Нали всички се опасяваха в цял свят, че днес в понеделник с включването на компютрите вълната ще се разшири. Аз съм приятно изненадан. В интерес на истината получих над 80 обаждания. Днес съм ги говорил, сигурно съм много. За хора, които се опитваха да разберат какви превантивни мерки могат да вземат. Сега имате възможност много широко да обясните. Така, превантивните мерки, наобщо казано, има специален бюлетин на Microsoft, бюлетин за сигурност, който е абсолютно достъпен за сваляне в интернет, абсолютно безплатен. За всеки зрител, който продължава да има операционна система Windows XP, просто да напише в интернет името на Security бюлетина, той се нарича MS17010, така е неговото име, или пък просто да напише лона край патч, ще излезе съответния бюлетин, изтегли го абсолютно безплатно, инсталира го върху машината си и проблема завинаги при него изчезва. Много е важно тук да се каже, че не помагат почти никакви други инструменти за сигурност. Ако разчитате на вашия антивирусен софтуер или на някакъв друг тип защита, по всяка вероятност той ще ви предаде в случая. Тъй като се използва слабост, която е на много по-ниско ниво, буквално. Тоест самата операционна система е компрометирана. Не там, където работи антивирус. Друго нещо важно е да кажа, тези потребители или зрители, които се намират зад домашен рутер, могат да благодарят на този факт, тъй като по всяка вероятност няма да станат жертва. Какво означава това? Домашният рутер има една особена функция, която се нарича транслиране на адреси и буквално адреса, който се предоставя от неговия оператор, той го транслира по друг начин във вътрешната мрежа. Този начин се губи директния достъп на киберпрестъпниците до компютъра на съответния потърпевш. Така че те по всяка вероятност няма да станат жертва. Но ако представете си буквално имате интернет доставчик и вие сте сложили директно кабел във вашия компютър и сте с Windows XP, имате голям проблем. По всяка вероятност вече сте станали жертва. Още нещо, като казвате за домашен рутер, мобилните устройства не са засегнати категорично. Полоса, както казах, единствено и само този тур, този инструмент, разработен от NSA, от Американската разузнавателна агенция. И целта са само и единствено машини, които са с Windows XP и Windows, забележете, сервер 2003, който се ползва все още изключително масово в цял свят. А Windows сервер 2003 в България специално приблизително, не мога да казвам нали, със сигурност, но около една десета от корпоративни сервери все още работят на него. Което е огромно количество информация, което се съхранява на тях. И тъй като винаги говорите накрая обобщаващо, дори да кажа геополитически и политически, освен това, че толкова много пари бяха платени от нас, от държавата за най-различни държавни институции да бъдат любезни да си подменят оперативните програми. Какъв е изводът? Защото вие казвате, от март месец предупреждавахме. Естествено, че никой не чува, но така или иначе, за пръв път света видя доколко е несигурен. Нали? Когато спре една болница или телефоника, испанския мобилен оператор, не знам какъв е бил проблема там. Но... Проблема е с потребители по-скоро на телефоника, която се разпространява масово. Но истината е, че давам пример. Австралия, тази толкова далечна държава, континент, която от години наред има една, мога да кажа, може би най-добрата стратегия за киберзащита. Например, от години предприема конкретни стъпки за подобрение. И това е една от малкото държави, които по никакъв начин не е била засегната от тази атака. Дори не е представлява новини, не е новина дори в техното интернет пространство. Поради причината, че техните мерки за сигурност превишават многократно минималните изискуеми за защита от такъв тип заплаха. Но доста по-сложни атаки избягват тяхната територия, тъй като... Защото знаят, че те ще са неуспешни. В нашата страна има стратегия за киберсигурност, която стратегия в момента не мога да коментирам доколко се реализира или не. Истината обаче е, че докато държавната администрация
и малките общини, публичното, изобщо публично-частното партньорство, което осъществяваме всеки ден срещу така наречените обществени поръчки и всичко останало, но доведе до там, че да се подмени остарялата техника, за да може да се ползва наистина най-новото и най-модерното. Следващ такъв инцидент е само въпрос на време. Казвам го съвсем отговорно от мое име в вашето студио. Следващия път може да не се разминеме толкова леко. Следващия път може цели общини, цели градове да затворят или съответно електроразпределителни дружества, си представете, системни оператори. Така само така. Защото са направили някаква икономия. Добре, много ви благодаря. Спас Иванов с важно предупреждение. Спас Иванов от българското подразделение на Сентио.